Здравейте! Днес ще конструираме, може би най-елементарният чертеж с CAD система. Като принцип си е най-елементарен чертеж в конструирането и моделирането на облекло по принцип. Основна конструкция на дамска права пола. И така, нека да започваме. От меню, отсечка, извинявам се, от меню геометрия, отиваме на чертожен инструмент отсечка. Ето къде е меню геометрия. Отсечка. И сега ще построим средата на задна част на полата. Изходната точка, която съвпада с началото на координатната система, е пресечната точка на линия на талията и средата на задна част. Кликваме върху изходната точка и сега за дължина ще нанесем 55 см, каквато е дължината на изделието по модел. Само че в нашия случай ние работим с милиметри, така че ще нанесем 550 мм. Натискаме Enter и за ъгъл, щом построяваме в направление отгоре надолу, записваме 270 градуса. Натискаме Enter и сме готови. И така, вече имаме средата на задна част. Сега по тази отсечка ще трябва да отмерим разстоянието между талия и ханш. Казахме, че първата точка от първата отсечка, която построихме, е пресечната точка на линия на талията и средата на задна част. Последната точка от отсечката определя дължината на полата. А сега от линия на талията сега имаме само първата точка, пресечната точка на линия на талията с средата на задна част. От линия на талията трябва да намерим линия на ханша. Като от първата точка на конструкцията надолу отмерим разстоянието между талия и ханш 22 см. В конструирането с CAD система често използваме помощта на окръжност да измерваме разстоянието, но в тази CAD система и друг път съм споменавала, че CAD системата дава проблеми, когато работим с радиус на окръжност и за това ще работим с диаметър на окръжността. Център на окръжността, началото на координатната система, или пак повтарям, това е пресечната точка на линия на талията с средата на задна част и диаметър 440 мм. След като запишем диаметъра, даваме Enter и сме готови. Готови ли сме до тук? Ето където пише диаметър. Но първо избрахме ли окръжност? Добре. И 40. И така, там, където окръжността пресича вертикалата, оттам ще започне линия на ханша. Но първо да начертаем линия на талията. Отсечка, първа точка, пресечната точка на линия на талията и средата на задна част, хоризонтална отсечка с дължина 46 см или за дължина записваме 460 мм и ъгъл на направление 0 градуса. Защото това е хоризонтална отсечка, която сме изчертали от ляво надясно.
Ако изчертаваме хоризонтална отсечка от ляво надясно, ъгълът на направление е 0 градуса. Ако изчертаваме хоризонтална отсечка от дясно наляво, ъгълът на направление е 180 градуса. Ако изчертаваме вертикална отсечка от горе надолу, ъгълът на направление е 270 градуса, както го направихме с първата отсечка. И вертикална отсечка от долу нагоре, ъгълът на направление е 90 градуса. Готови ли сме до тук? Щом сме готови до тук, сега какво ще направим? Излизаме с Escape от програмата, маркираме с еднократно кликване хоризонталната отсечка. Преди това да кажа, че хоризонталната отсечка, която построихме, определя конструктивната линия на талията. Маркираме я до зелено. Маркирахме ли я до зелено? И даваме копи. До ножичката, да, копи. След което се появява една свободна направляваща точка. Тази свободна направляваща точка ще я дадем в пресечната точка на линия на талията и средата на задна част. Тоест ще копираме линия на талията, копирахме я вече, и нейни копия ще бъдат линия на ханша и линия на дължината. Затова избираме Paste, виждаме, че копираната отсечка се появи, насочваме копираната отсечка към пресечната точка на окръжността и вертикалата и по този начин кликваме и по този начин получихме конструктивната линия на ханша. Сега същото ще направим и с най-долу намиращата се точка на вертикалата. Ще кликнем там и по този начин ще получим конструктивната линия на дължината или на подгъла. Излизаме с Escape, маркираме окръжността и я изкриваме. Delete от клавиатурата. И така, продължаваме. Ако сме готови до тук, вече имаме средата на задна част, конструктивна линия на талията, конструктивна линия на ханша, конструктивна линия на дължината. И сега в дясно ще се съединим с една отсечка, вертикална линия на талията и линия на дължината, най-крайните десни точки на тези линии, и ще получим средата на предна част. Първа точка, втора точка и сме готови. Готови ли сме до тук? И така, ако вече сме готови до тук, сега какво следва? Следва да намерим средата на конструктивната линия на талията. Отиваме на чертожните инструменти за точка, задържаме с левия бутон и избираме не първия, а втория чертожен инструмент – Points Online. Когато го изберем, отдолу се появяват така наречения Number of Portions. На колко части трябва да разделим нашата отсечка. Съобразяваме се с методиката и виждаме, че трябва да намерим средата на конструктивната линия на талията, средата на конструктивната линия на ханша, средата на линия на дължината. Само че после трябва да намерим средите на средите. Трябва, след като разделим линия на талията и линия на ханша на две равни части, да намерим пък половинките на половинките. Следователно не е нужно да разделяме на две части, а после отново на две, затова директно разделяме линия на талията на 4 части. И кликваме върху конструктивната линия на талията. И така, щом сме стигнали до тук,
Преминаваме на средата на конструктивната линия на талията. И оттам надолу, до линия на дължината, ще спуснем една вертикала. Тази вертикала, която ще спуснем до конструктивната линия на дължината, от конструктивната линия на талията, от средата на линия на талията, тази вертикала ще разделя задна част от предна част. Т.е. задна част ще се появи в ляво, а предна част в дясно. Първа точка, избираме си една най-обикновена отсечка. Първа точка, средата на линия на талията. И теглим смело надолу, като поддържаме ъгъл на направление 270 градуса, защото, нали, както казахме, 270 градуса използваме тези градуси, когато чертаем вертикала отгоре надолу. И сега смъкваме още надолу, докато се появи Point Online. Тогава вече сме достигнали най-долу намиращата се хоризонтала, защото точно до нея искаме да построим вертикалната линия. Готови ли сме до тук? И сега, щом сме готови до тук, вече имаме отделени чертежи предна част, а ние чертаем в конструирането половин предна част, винаги на каквото и да е, и половин задна част, но това си е мрежата все още на половината предна част и половин задната част, или ние направо за по-лесно казваме предна част, задна част, защото другите половинки са същите, но огледално разположени. Сега преминаваме отново над, само че този път за пръв път минаваме над, просто исках да кажа, че преминаваме отново към средата на конструктивната линия на талията. Тази среда разделя линия на талията за предна част и линия на талията за задна част, и точно поради тази причина под нея спуснахме линията, която отделя задна от предна част. Минаваме пак през средата на талията и този път ще построим една скъса спомагателна отсечка нагоре от тази точка, само с дължина 1 см. Или на ленд записваме 10 мм и даваме Enter. Ъгълът на направление ще бъде 90 градуса, защото тази отсечка ще я построим нагоре от средната точка на линия на талията. Сега ще дойда да погледна. Кlikни на празно пространство. Прави ли се? Изчертай ли отсечката? Само за момент. Продължаваме от точката, която извинявам се, от най-горе намиращата се точка на отсечката, която построихме нагоре от пресечената точка на защо? Защо прибързвам? Малко по-бавно и малко по-подробно трябва да обясня. От най-горе намиращата се точка на отсечката, която построихме нагоре от средната точка на линия на талията. И това е миниатюрна отсечка с дължина само 1 см, но от най-горе намиращата се точка на тази отсечка, която в момента показвам, трябва в ляво и в дясно да отмерим в хоризонтално направление вталяването при страничен шреф. Вталяването за предна част и за задна част е еднакво и е по 5 см.
Ако имахме ръчно конструиране на облекло, тогава в най-горе намиращата се точка на миниатюрната отсечка, на миниатюрната вертикална отсечка над линия на талията, щяхме да изчертаем една спомагателна хоризонтала. Но ние сме облагодетелствани, че чертаем с CAD система и можем директно да изчертаем една окръжност с диаметър равен едновременно на вталяването на страничния шев за задна част и вталяването на страничния шев за предна част, което, както казах, и за задна и за предна част е по 5 см. Значи в нашия случай избираме окръжност. Център, най-горе намиращата се точка на късата вертикала над линия на талията, изчертана в средата, изчертана нагоре от средата на линия на талията. И диаметър 10 см или 100 мм. Готови ли сме до тук? И щом сме готови до тук, значи вече можем да вземем нърв скрива и да изчертаем криволинейния контур на страничния шев на задна част между талията и ханша. Окръжността направена ли? Излез с ескейп вече. Да. Страничният шев на задна част под линия на ханш или между ханш и дължината ще бъде вертикалната права, която разделя задна от предна част. Но между линия на талията и линия на ханша трябва да имаме една дъгообразна крива, която дъгообразна крива да оформи плавния преход между талия и ханш на полата, който плавен преход е обусловен от плавния преход между талия и ханш при човешкото тяло, гледано от към двете страни, в лява и задна част на човешкото тяло при прехода между предна част и задна част. И така избираме нърв скрива. От групата чертожни инструменти за крива, последния инструмент, нърв скрива. Готови ли сме? И сега вижте как системата прихваща много лесно най-ляво намиращата се точка от окръжността. Минаваме и системата я прехваща направо. Тази точка отстои на 1 см над линия на талията и на 5 см вляво от средата, която разделя предна и задна част. Първа точка. Първа точка ще бъде някъде по вертикалата, която разделя предна и задна част. Трета точка също по тази вертикала. И четвърта точка ще бъде пресечната точка на тази вертикала с линия на ханш. И сега вече може да зададем с десен бутон създаване на нърв скрива. Сега ще дойда да погледна. Продължаваме. Вече е построен плавния преход между талия и ханш при страничния шев на задна част. Можем леко да си го коригираме. Вече мога да изтрия окръжността преди това да изтрия и късата спомагателна вертикала над линия на талията, при средата на линия на талията.
Те си свършиха своята работа. Сега това ще кажете, защо е скрит, като имам построен само страничен шев на задна част, защото просто много лесно после ще можем да си намерим страничния шев на предна част. Но искам преди това страничния шев на задна част да видим дали не можем да го направим малко по-добър. Кликвам върху кривата и виждам, че мога да си позволя втората и третата точка, особено сега третата точка, след това и втората точка, да ги преместя мъничко надолу. Явно обаче съм ги преместила доста надолу. Сега да погледна, връщам отново. Не, както първия път съм построила кривата, ще бъде в същия вариант. Не както първия път, с изместена надолу трета точка. Ето повтарям как е бил предходния вариант. И ето го варианта с изместена надолу трета точка. Изместваме мъничко надолу. И наистина този вариант сега в момента ми харесва най-много. Да видя все пак втора точка, ако преместя съвсем мъничко надолу. Да, може и със съвсем мъничко преместване на втора точка надолу. Ето показвам по какъв начин са построени точките. Готови ли сме до тук? И както си е до зелено маркиран криволинейния участък, криволинейният участък на преход между талия и ханш за предна част трябва да бъде абсолютно същия, но огледален образ на този на задна част. Поради тази причина не го размаркираме от зелено, нека да стои в зелено, и с негова помощ сега ще намерим огледалния образ на този отцветен в зелено контур и ще построим прехода между талия и ханш през страничния шев на предна част. От меню Edit избираме симетрия. И съответно за ос на симетрия ще ни служи вертикалата, разделяща предна от задна част, но преди това сме си избрали симетрия или огледален образ с запазване на първообраза. Сега там трябва да посочим кои да е две точки от оста на симетрия, или това е вертикалата, разделяща предна от задна част, и сме готови. Получи ли се? И така, вече си имаме страничен шев и за предна, и за задна част. Сега това, което следва, е да направим талийните свивки за задна и за предна част. За целта от средата на задна част на талията, от средата на линия на талията на задна част само. Това е точката, посочваме в момента. Надолу от тази точка до линия на ханша спускаме вертикална отсечка, поддържайки ъгълът 270 градуса. Същото правим и за средата на линия на талията, но за предна част само. Ето коя е точката. Надолу тази точка спускаме вертикала до линия на ханша. Готови ли сме до тук? Ето идвам тогава,
двете вертикални отсечки, които построихме за задна и за предна част, определят местоположението на талийните свивки на задна и на предна част. Талийната свивка на задна част, заради по-големия преход между талия и ханш, в задна част на човешкото тяло, и талийната свивка на задна част ще бъде с дълбочина по-голяма от тази на предна част и с широчина по-голяма от тази на предна част. Дълбочината на талийната свивка на задна част ще бъде 15 см. Ще ги измерим по вертикалата от линия на ханша с окръжност. Окръжност, център, средната точка на линия на талията на задна част и диаметър 300 мм или радиус 15 мм. Там, където окръжността пресича вертикалата, там ще бъде извинявам се, там ще бъде върха на талийната свивка на задна част. Няма да бързаме да изтриваме тази окръжност, ами със същия център ще изчертаем още една окръжност. Със същия център ще изчертаем още една окръжност, но този път с диаметър равен на широчината на свивката по линия на талията. А свивката по линия на талията общо е 4 см, значи диаметър 40 мм. Готови ли сме до тук? И щом сме готови до тук, сега ще направим тази специфична свивка, но по подобие на страничния шест, само от едната страна, а другата страна на тази специфична свивка ще я намерим чрез огледален образ. Избираме си една класическа отсечка. И хайде да започнем от лявата част на малката окръжност. Дали ще започнем от лявата или от дясната част? Хайде, пък този път съм решила да бъде дясната част. Дясната пресечна точка на малката окръжност е линия на талията. Надолу от тази точка изчертаваме една къса отсечка. Избираме преди това отсечка с дължина 3 см и ъгълно направление 270 градуса. Отгоре надолу. И така, получи ли се вече? Да. И сега, щом се е получило, най-долу намиращата се точка на новата отсечка, ще я съединим с върха на свивката отново с отсечка. Първа точка, втора точка, пресечна точка на голямата окръжност и вертикалата. И така, получи ли се и ето това? Ако сме готови до тук, сега задържаме Ctrl или Shift и ще изтрием двете окръжности. Те не са ни нужни вече. Задръж Ctrl или Shift и никога да не забравяме Escape, когато излизаме от команда. Готови ли сме?
Добре. И сега стоим още в меню геометрия и отдолу нагоре четвъртия инструмент, където пише филет. Меню геометрия. Избираме филет и ще направим закръгление между двете отсечки, които вече формираха едното от двете бедра на талийната свивка. Закръглението обаче искам да бъде 25 мм. Да видя дали ще бъде добре. Сега кликвам върху едното бедро. Кликвам върху едната отсечка, извинявам се, после върху другата отсечка. Я да ги видя тези 25 мм, почти не ги усетих. Връщам. Да. Тези 25 мм се оказаха малко, затова връщам назад. Избирам отново филе. Хайде да видим с 40 мм за радиус на закръглението. Кликвам върху едната отсечка, после върху другата отсечка. Ами с 40 не ми харесва, заради това връщам отново. Сега в момента демонстрирам по какъв начин работим с CAD системата и колко много лесно можем да избираме от варианти. Избирам отново филет. Да знам, че с 60 ще се получи, но все пак трябва да направим нашия избор. 60, първа отсечка, втора отсечка и вече действително това, което се получи като закръгление, ми харесва. Получи ли се закръглението при теб? Трябва да имаме запазен прав участък, но и едно закръгление между кривите, между двете прави отсечки. Прав участък надолу от талията. Я да видя за всеки случай, пък може да ме хареса и закръгление, което да е още по-голямо. Филет. 100 мм радиус. Да, вече това даже още повече ми хареса. Готови ли сме до тук? Добре, сега идва. Така, ако сме готови, а ние вече сме готови, трябва да маркираме изцяло лявото, извинявам се, в нашия случай дясното бедро на талийната свивка и с огледален образ да направим лявото. Маркирането може да стане с маркиращ прозорец. Слагаме курсора горе в ляво, задържаме левия бутон и влачим, докато маркираме цялото дясно бедро на талийната свивка на задна част. Готови ли сме? Не. Готови ли сме? Ако не слезе надолу. Добре. И сега отново отиваме на огледален образ от меню Edit и ще търсим
огледален образ спрямо вертикалата, около която построяваме свивката. Да. Значи се разширила прекалено много. И така пак ще повторя, маркирано е дясното бедро на талийната свивка на задна част. Избрали сме огледален образ от меню Edit или симетрия. И сега само остава да покажем и огледалния образ с запазване на първообраза. И сега само трябва да посочим две, кои да е точки от оста на симетрия, това е вертикалата, около която построяваме свивката, талийната свивка на задна част. Първа точка, втора точка, веднага излизаме с Escape, за да не се получат проблеми. И талийната свивка на задна част вече е готова. Сега остава да направим само талийната свивка на предна част, талийната свивка на предна част и след нея да направим и контурите на линия на талията, но на линия на талията на полата, не конструктивната линия на талията. С нея вече си я имаме. И така, започваме. Талийната свивка на предна част ще бъде доста по-къса като дължина, 8 см измерено надолу от линия на талията по вертикалата, която определя талийната свивка на предна част. Казваме в момента окръжност, център, точката, от която започва тази вертикала надолу под линия на талията и диаметър 160 мм. Свивката на предна част е широка само 2 см. Следователно, една окръжност с център същия радиус и диаметър 20 мм. И сега, понеже свивката на предна част не е толкова сложна, няма да търсим огледални образи, просто взимаме две отсечки и там, където и пресечните точки на малката окръжност с линия на талията, съответно ги съединяваме с пресечната точка на голямата окръжност и вертикалата. И така, готови ли сме до тук? И щом сме готови до тук, сега смело и безотговорно трием окръжностите. Задържаме или Ctrl, или Shift и изтриваме. Готови? И сега само остана участъците, малките между талийните свивки и контурите на страничен шев да оформим с плавни, леко вдлъбнати криви, плавни, почти прави, леко вдлъбнати криви, нървс линия. Започваме от дясното бедро на талийната свивка на задна част. Първа точка, втора точка по линия на талията, трета точка близо до втора точка, отново до линия на талията и отново по линия на талията и четвърта точка, най-горе намиращата се точка от контура на страничен шев. Избираме с десен бутон създаване на нървс линия и сме готови. Ето как са подредени точките. Точките са подредени по този начин,
за да може ъгълът, който сключва контура с страничния шев, да бъде почти прав. Даже по тази причина можем леко да преместим трета точка или да я сложим ето тук някъде. Можем да си го позволим. Ето какво се получава. Даже маничко нагоре измествам, за да съм сигурна, че контура ще бъде почти прав ъгъл. Готови ли сме? Хайде съвсем лек тази точка насам. Готови? И така продължаваме с подобния контур за предна част. Нърв скрива, първа точка, от лявото бедро на свивката на предна част по линия на талията, от лявото бедро на талийната свивка на предна част, втора точка по линия на талията, трета точка някъде тук и четвърта точка, най-горе намиращата се точка от контура на страничния шев на предна част. Десен бутон, създаване на нърв скрива. Оп, извинявам се, че без да искаме побутна. Трета точка, съвсем мъничко нагоре мога да я преместя и съм абсолютно готова с чертежа. И сега този чертеж много ми харесва без удебелени линии, поради тази причина смятам да го оставя така. Но ако все пак искам да направя чертеж с удебелени линии, ще запиша този файл без удебелени линии, Save As. И ще запиша още един чертеж със същото име, но с двойка, за да покажа, че става дума за друг чертеж. И сега, кои линии трябва да бъдат плътни? Трябва да бъдат плътни линии по талията, но не конструктивната линия на талията, а линията на талията на полата. Това е участъка между средата на задна част и свивката, между свивката и контура на страничен шев. Средата на предна част и свивката и контура на страничния шев. За целта избираме една класическа отсечка, но при мен ще сменя стила от тънка линия на нормална линия. При тебе всичко е в нормални линии, затова само можеш да гледаш по какъв начин ще стане. И ще дублирам участъка по линия на талията между средата на задна част и свивката и между средата на предна част и свивката. Сега ще излеза с Escape и
същия начин ще маркирам с маркиращ прозорец цялата свивка на задна част. По-добре с маркиращ прозорец, защото свивката се състои от общо 6 елемента. И сега с десен бутон ще избера Change Style и от тънка линия ще избера нормална линия. От тук нататък, като задържа Ctrl или Shift, ще започна да маркирам всички останали участъци, които трябва да бъдат в нормална или по-плътна или синя линия. Участъка от линия на талията между свивката на задна част и контура на страничен шев на задна част. Съответно, участъка от линия на талията между свивка на предна част и контура на страничен шев за предна част. Бедрата на свивката на предна част. Страничен шев за задна и за предна част над линия на ханш. Страничен шев, който е общия контур на страничен шев за предна и задна част. Естествено в окончателен вариант, когато разсечем на детайли, няма как страничният шев да е общ за предна и задна част, но това е когато разсечем на детайли. Сега, понеже нямаме отделени детайли и имаме общ контур на страничните шевове на предна и на задна част, него също го маркирам, и линия на дължината. И след като маркирам линия на дължината с десен бутон, избирам Change Style и избирам промяна от тънка на нормална или синя линия. Но получи се едно но. Виждаме, че имаме участък от средната отсечка между талия и ханш, който трябва да не бъде с плътна линия, той е плътен. Това е така, защото имаме цял геометричен обект на тази средна отсечка. Тази средна отсечка само между дължината и ханша е част от контурите на страничен шев за предна и задна част. Ами може да използваме Divide Line, но в нашия случай по-лесно ще стане отсечката между талия и ханш и между ханш и дължина да бъде разделена на две отсечки. Кликваме върху отсечката и преместваме най-горе намиращата се точка в ханша. И ето, че получихме вече окончателно чертежите на задна, да, ще покажа на задна и на предна част. Като пак повтарям, винаги правим половин задна и половин предна част. Ако искаме, хубавото на CAD системата е, че ако искаме да направим цяла задна или предна част, може с един хубав огледален образ. Първа точка по уста на симетрията, втора точка по уста на симетрията. Трябва само да довършим линия на дължината и да изчистим тук една точка, която се е появила като огледален образ на ето тази много важна конструктивна точка. Връщам. Благодаря за вниманието. Да, винаги трябва да не забравяме Escape, когато сменяме команда, или ако не можем да използваме Escape, натискаме чертожния или инструмента за редактиране още веднъж. Благодаря за вниманието и до нови срещи. Приятно конструиране и